дошли в сайта на сервията ви. Днес ще ви представим тиска Ренде на марката Мактек МТ-191 на бранда Makita, хобби версия. Удобна и практична машина, ширина на рендосен 82 мм с най-лош мотор от 580 Вт. Оборотите по натоварване са 16 000 оборота. Теглото му е сравнително добро, 2,7 кг. Като цяло, мисля, че добра машинка. Ширина на дълбочина на рендосен от 0 до 2 мм. Разграфери са, показани са, може да покажем, 0 до 2 с 5 мм. Има възможност за включване към пръстокачка. И това е общо взето. До цяло. Може да ви пуснем да видим как работи. Има два хладоспални рещи ножа. Безобразен канал. И сега ще пуснем да видим как работи. Също така в комплекта имаме ключ. Така ще настроим примерно на 0,5 мм. Айде на едно ще го направим. И да видим какво става. В момента е на 1 мм, ще направим стъпката на 2 мм. Така.